добра среща, приятели! И през август, месецът на летните отпуски и ваканции, фулклорна трапеза е на екран, за да ви предлага нови кулинарни и музикални пътешествия. Аз съм Каролина Дичева и днес ви каня да ме придружите до няколко селища на Китна Тракия. Припомням, че миналата седмица пътувахме заедно до Родопите, където поспряхме за малко в Крумовград, Доспат и село Лясково. Днес, както вече казах, дестинациите, които ще посетим, са три селища от Тракийска етнографска област. Ето и конкретния маршрут. Той минава през град Баня, село Старосел и село Белица. Във втората част на днешната ни среща, в рубриката Етнонаходка, ще ви представим групата за автентичен фулклор от село Старо Железаре, община Хисаря, която беше участник в инициативата Споделени традиции път през времето, съпътстващо събитие на 8-я Балкански шампионат по фулклор Еврофолк Жива вода, ежегодно провеждан в град Хисаря. И така, след като уточнихме подробно плана за днес, сега е време и да го изпълним. Започваме с тракийски танц. Това тракийско танцово въведение е сега първото селище, в което ще се спреме, град Баня. Там ще видим как се приготвя така наречената триеница. Освен това, ще ви припомним и как изглежда нескончаемото пролетно хоро на баненци, за което съставът за изворен фулклор от местното читалище стана живо човешко съкровище през 2010 година. И така, заповядайте с екипа на фулклорна трапеза в Баня. Иванка Близнакова се казвам и съм ръководител на групата за изворен фулклор. Аз реших да представя една старинна рецепта, нарича се
Триеница. Някога българката е била много утрудена, много работа е имала, имала е голямо домочадие и сутрин като стане винаги трябва да мисли за, първо за закуската. И Триеницата е била едно от най-лесните и най-бързи ястия, пък и в същото време доста така насища, защото той е вид тестяно ястие, но става много по-бързо, отколкото микичките, например, или пък бухтички, които са правили, или кашата, която също по-бавничко става. Триеницата става най-бързо. Какви продукти са необходими? За нея най-вече брашно, солчица, червен пипер. Това е като водичка, която е врина котлона, да. След това вече, след като е готова триеницата, се украсява отгоре, пък и увкусява с масълце, червен пипер и сиренци. Ами да започнем тогава да я приготвяте и да видим как става. Да започваме. Значи най-напред, както по традиция, се пресява брашното. Аз обикновено после в рецептата ще го опишем. Нали? А сега си го правя, както си го... А колко брашно е необходимо? Еми, брашното зависи от хората, с които ще се хранят. Значи, аз горе-долу на човек по чашка, ето такава, брашно слагам. И две чаши вода, гореща. Брашното, както си знаем, предварително се пресява, за да бъде по-пухкаво. То това си е правило. След това се растила. Ето по този начин. Растила се. С ръката се взема студена водичка. Студена водичка и по този начин се прави, наръсва се в брашното. След което го разбъркваме. Отново. Така като гледам, май трябва да се получат трухи. Точно така, получават се трухи, ама ще се получат тогава, когато започнем вече да го трием. Ето, за това се нарича триеница. Някъде му казват трахана. Пак в нашия край, известно и като трахана. А в баня точно си му викаме триеница. От кого сте научила тази рецепта? Тази рецепта я знам от майка ми. Аз, моята баба живееше в другия дом и по-малко неща помна от нея, макар че и от нея и тя ми е учила много неща. Но тази специална рецепта мама в детството ни твърде често ни хранише сутринна закуска с ей това. Само бяло брашно ли може да се направи? Може и червен пипер понякога да се сложи, но специално мама я правише и така, защото червения пипер ние ще го сложим допълнително след това. А иначе, ако тя няма време да се занимава, да я украсява, както сега всъщност ще я направим, червения пипер го слага и в брашното. Така че може и да се смеси това веднага с червения пипер. След като хубаво се натрушат, трябва да стане трохички и като топчета дори. А солчица след това се слага? Солчицата е, може и тук, може и във водата. Във водата трябва да се сложи, а пък може и в брашното. Няма значение. Така, след това, ето така се много напрашняват. Зато и ръцете трябва да са предварително много добре измити.
Не може. Гигиената е важна, да подчертам. Не може в тези това нещо да се бърка с мръсни ръце. Така. Сега трябва да се отдели остатъчното брашно. Тук отделям само трохичките. Брашното, което остава, после допълнително ли се прави? Да, разбира се, никога не се хвърля. То си е брашно, хляб. Хляб не се хвърля. Хлябът по традиция, всички знаем, че е нещо свещено. Към него трябва да имаме особено уважение. И зато и остатъчното брашно също му се слага водичка и се употребява до прашинка. Да, до последно. Малко така се разпилява брашно наоколо, ама след това. Да. Да ми разкажете малко повече за групата като ръководител, кога е създадена, колко жени участват, какви участия има състава? Групата ни е създадена през 1978 година и нейни учредители са Мария Чамукова, покойница, Лека и пръст, Костадинка Килипирова. Те двете с ентусиазма на сегашната ни секретарка Мария Генчева, която от тогава до сега непрекъснато работи за народното благо в читалището и ги пази тези традиции. От тогава до сега групата не само, че съществува, ами и печели успехи след успехи. Разбира се, участвали сме в много фестивали, но най-голямото ни признание през 2010 година на традиционния Копривченски събор ни връчиха званието Живи човешки съкровища. И сега е това, което съм го пресяла. Слагам допълнително водичка, защото ми се стори, че ще е малко тази. И във врящата вода се изсипват трохичките. Така. Тя спря да гори. Тя си е достатъчно загрята, тъкмо да не става съвсем на... Ето, нали виждате, като е много, прекалено много загрята и става на бучки, а не бива да стане. Ето така трябва да бъде. На малки, ситни... Да, и топчета може да е, но в никакъв случай да не е. Зато и аз се старая, когато има брашно в това, в трохите, тогава рецептата не може да стане добра. Става каш. Така, сега с лучицата ще сложим. Да го вкусим. И трябва да поври 1-2 минути. Тъй като водата ни не е достатъчно за това количество брашно, зато и това ще го оставим. Може допълнително да се сготви. За следващата порция. За следващата порция, точно така. Пак да се върнем на тази титла, която са ви дали. Живи човешки съкровища. Какво ви носи това като усещане? Как се чувствате? Като усещане просто ни носи едно удовлетворение, че фолклорът на Баня е толкова добре
известен в, не само в страната ни, защото знаете, че това Живи човешки съкровища е един проект на Българската академия на науките, Министерството на културата заедно с ЮНЕСКО. И естествено ние сме вписани само в представителната национална листа. Докато има състави, както Бистришките баби, например, Нистинарите, знаем от тази година и Кукерите на Перник, са включени, готово е, в представителната световна листа. Ние все още сме в националната, но се надявам, че ще имаме щастието да се впишем и в световната представителна листа на ЮНЕСКО. Ако разбира се, работим така добре, но жените ни са ентусиазирани, спазваме традицията и то най-вече песенния фолклор, песен-танцовия, защото ние едновременно и пеем, и танцуваме. Наричат се нашите песни пролетни хора на песен. И понеже ги съвместяваме с ето тези костюми прекрасни, с които сме облечени всички, костюми, които са на повече от 100 години, зато и може би правим впечатление на компетентното жури от фолклористи, етнолози и така нататък, които ни оценяват толкова така добре. И сега тук отгоре наръсваме ние малко смесваме нещата, нали? Да, това е фолклора. И храната, и традициите, и изкуството. Ето така, сега сиренце се слага. Може някой да го обичат с сладко. Някой, но по принципа вкъщи така се я правят триенчката. Така, какво правим така сега? Сега, приготвили сме го, но следва процеса на овкусяване. И значи и малко, знаете, че обичаме да е и малко мазничко. По-добре, по-бедните семейства са слагали само олио или някога беше нерафинирано и се казваше шарлан. Има по-друг вкус, отколкото сегашното олио. То си е натурално слънчогледово масло, без да е рафинирано. Но по така, под това се различавали и семействата, които са имали повече животни, имали са масълце вкъщи. С масълце всичко става по-вкусно. Ето и ние сега ще си го направим с масълце. Пък когато нямаме, ще си го направим с шарлан. И шарлан вече има по магазините. Можем да си купим. Запържваме маслото. През това време, докато то се запържи, може, ето кичка така, да си посипим за украса. За украса червеното пеперче. Зато и казах, че може и вътре да е, тогава тя става една такава червеникава. Ама е така е по-красиво. Пък, нали, казват, че яденето е вкусно, когато можеш да си го хапнеш с очите, да се казва. Сега хубаво трябва да се запържи и просто го заливаме. Добре, преди да го залеме, да ни кажеш колко песни има като репертуар групата? Като репертуар, които ги пеем така доста често, имаме 25 песни, от които има две песни, които са по-съвременни така и по-популярни. Но всички останали са песни от миналото и
Смея да твърда, че са на повече от 100 години. Как сте ги издирили? Как ги събирали? Тези жени, за които ви казах, че са учредители на групата, Леля Мара Чамукова и Леля Костадинка Килипирова, пак ще ги спомена, защото това бяха хора богати душевно, хора, природата им го беше дала и бяха и много гласовити. Ние не можем сега да се похвалим с такива гласови възможности, но те си бяха просто природни изпълнители. И песните от тях ги помним, но мога да кажа, че аз не съм от Баня, аз съм банинска снаха и вече 54 години живея тук, в Баня. Когато дойдох, за първи път ги чух как пеят тези песни и певиците бяха някъде около 25. Традиционното в Банинския... Банинското пеене и хоро е, че хорото беше много голямо, много дълго. Стария площад целия се обхващаше някои пъти с два ката хоро. И певиците винаги се хващаха отзад на опашката, а отпред хорото се водише само от мъже. При мъжете не можеха да се хващат жени. Достолепни, облечени хубаво, понеже се пее, а не е на музика, хорото беше кротко и лее се просто. И отпред мъжете бавно, бавно го водят и провикват. Единствените подскочени стъпки са били на правото и най-вече на кривото хоро, или ние му викаме повръщанка. Но когато се играе типичното за Баня хоро, банянски лазър, то е много бавно и много тържествено. Тежко хоро. Тежко хоро. И така, в началото са мъжете, в края на опашката са жените, а помежду им всички уния, на които душата им пее и играе. За ръце ли са се хваща? На прашки. На кола? Да, ние си му казваме прашка. Сега малко по-друго звучи, но прашката е... многоцветна, изплетена е по особен начин и се хващаме с двете ръце за прашките. Един да сбърка хорото, стъпката на Банинския лазър, веднага почва да се опъва това хоро и всеки знае, че някой е сбъркал и не играе стъпката както трябва. Така че, за да не се бърка хорото, децата, докато се учат, се хващаха на след певиците. Значи, друга една опашка. И оттам вече стъпката на Банинския лазър е много особена. Аз не съм виждала другаде да се играе тази стъпка. И децата от края гледат възрастните и тогава я научават и започват да играят. Хубавото е в тази нашата група, че освен, че ние сме наследили това от предишните баненци, които много си тачиха традициите. Хубавото е, че го предаваме и на клуб Тракийка, млади, красиви момичета и на мъничките танцори от клуб Зорница, които са още ученици в основното ни училище. Ето това е най-ценното, смея да кажа, защото ние си отиваме, ама след нас има кой да го наследи. Има приемственост между поколения. И ето сега сготвихме. Зато си приказваме сладко. Като си приказвахме сладко и треницата ни стана готова за закуска. Добър апетит! Благодаря ви много! Уважаеми зрители, аз няма какво повече да добавя след това многословие, след тази богата информация, която ни разказа ръководителката на групата. За вас остава да си запишете рецептата и да опитате. Да ви е сладко! Триеница, трахана. Необходими продукти. Брашно, 1 чаяна чаша. Вода, 2,5 чаяни чаши. Масло, 50 грама. Сирене, 200 грама. Сол на вкус. Червен пипер за поръсване.
След като днес вече бяхме в град Баня Карловско, сега ви каня в село Старосел, община Хисаря. Там ще имаме възможност да видим как се приготвя едно друго, много характерно за Тракия ястие – лук с сини сливи. Вероятно и по другите места в България се готви такава госба, но ето как изглежда тя в Хисарския край. Уважаеми зрители, изключително ми е приятно да ви представя в това издание на Фолклорна трапеза и госпожа Стоянка Кънева, която пък от своя страна ще ни представи една от местните рецепти на Старосел. Това е лук с сини сливи. Да. Нали? Да. Какви други продукти включва ястието? Лук, сини сливи, олио, червен пипер и вода. Основно друго лук и сини сливи. Просто много вкусно. Как се приготвя? Сега слагаме олиото да се загрява. Малко повечко. Защото е постно ядене. Да, защото е постно ядене. Има ли сезон? Кога го правите? Най-вече. Есенно време, защото сливите са есенно време. През лятото сме ги сушили. И за зимата, даже и на зимата. Тогава вече има и лук. Нарязали сме тук малко лук. Иска повечко лук манджицата. Можем да обобщим, че в Старосел ни показаха и зимни, и пролетни, и есенни ястия. А самите сливи как са подготвени? Като зреят хубаво, цепим ги и на мрежи се сушат. Сега вече има фризери, да ги съхраняваме в фризер, обаче на времето след като се изсушат, се париха в луга. За да не червясат. Какво е то? Лугата е, в една кърпа се вързва пепел от огнището. И се слага във водата това нещо. И с тая маха се пепелта. Нали, тя е в кърпичка, за да не се мърси и водата. Потапя се за една минутка и после пак се досушава да станат сухи. Може ли малко да помогна? Да, може, може. След това къде престояват сливите? Обикновено в плътняна торба. На проветриво място. Да, на проветриво място. Какво количество сливи по този начин са приготвени на времето в големите къщи, многолюдните семейства? Ами сега правим компоти сладка, тогава нямаше буркани, нямаше компоти. И не само сини сливи се сушеха, сушеха са и круши, ябълки. И обикновено се правеше ушав. Цяла зима? Да, цяла зима. Ушав. И то се сушеше по-много. По една турба. Плодородна ли е вашата земя тук? Не е много плодородна. Не е много. Изненадана съм. Плодородна, защото ние сме балканско село тук. И тя е повече писъклива такава. Е така надолу от селото, у ние ниви са по-плодородни. Справяте се. Да. Боровите на къщите големи ли са? Пригодени ли са за отглеждане на зеленчуци, на плодни дравчета, на лузя? Ами аз си спомням, когато бяхме частници, нищо не се седеше в двора, защото се използваше за вършитба. И после вече, като влезнахме в теки и сето, тогава започнаха да си ги разорават. За наша си употреба си сеяха доматки, пиперки, обаче в нашото село не са големи дворовичи. Ние не сме като долу полските. А имали ли сте градини тук извън селото, където хората са се садили? Да, имаха си бахчи, му казваха. И си сеяха. Ние си спомня, имахме и на Красновски бани там и на нива. Тя беше доста голяма, сееха нашите и пипери, домати и половината беше лицерна. И имаше долапи, старовремски долапи или кладенец, която имаше едни помпи и така с бутала се вадиха и се въртеше помпата с магари. Така са се поливали градини? Да, така се поливаха. До кое време се запази? Така, тази традиция, да кажем. Ами ние влезнахме някъде 49-та година сме влезнали
50-та година в ТКЕС-то, обаче като дете си спомням, че съм ходила там с мама и с сестрите ми. Имаше хора, то нямаше къде. А дали можете да направите сравнение? Настъпиха ли разлики в домашното меню след тези промени? Промениха ли се гозбите, продуктите? Ми промениха се, защото тогава нямаше буркани, нямаше фризери, нямаше хладилници, няма къде да фактически, за да направиш едно месо. Агнето на Велидина ще се събират там с близки, половината на това, половината на оно, защото няма къде да го съхранят, докато прасето се слагаше в гибек с сол. И то може да седи цяла година. Така се запазваше. Обаче после, като изгледнаха бурканите, фризерите, хората започнаха да си правят зимни най-компоти. Котлоните, като излязоха. Да, и котлоните. Иначе зимно време, като се съготвеше на печката в къщи. Обаче лятно време имаха огнища. И там. Викаха му баджа на това огнище. На баджата. Къде готвим? Миш напалим огъня на баджата. Питката, ако печеш, казах на 9 на пониците и на връшника. Сега удобство колкото искаш. Стига да има само какво да готвиш. Много ценна информация ни давате. Еми, все пак поживяли сме малко от ония години, помним. Да. Така че, каквото можем, ще кажем. А пък нашите деца вече нищо няма да могат да кажат. Добре, сега колко жители е Старо село? Спомням си, някъде трябва да съм била 6, 7, 8 клас. 1 май, 9 септември се събирахме горе на училището. Всичките, цялото село, звено по звено, всяко звено носеше знамена, пеехме, играехме. Сега, надали имаме 500 души. По едно време кандидатства сме за град. Обаче. А сега основно какъв е поминъка в селото? С какво се занимават хората? Има някои други семейства, така, които имат по 10-20 декара гюл. С него се занимават. И над 2... трима души, които гледаха да земята сеят жито. И хората дадаха на тях земите си на аренда. И повечето горе на винарната. Така стоят нещата в нашето съвремие. Очаквах да ми разкажете и малко за винопроизводството, за лозарството тук, защото се славите и като винарски район. Има ли хора, които така по-сериозно да се занимават с това? Има хора, които засяка лозя. Направиха и тук винарна, не знам дали сте ходили, много е хубава, много е известна. И ние, нашата група, ходим при тях, правим им трифун за резан, гроздобера, еньов ден, други гости, когато дойдат, сме ходили, те ми правим програми, на бъдни вечер сме правили. На мен ми звучи интересно всичко, което се случва тук в Старосел. Да, поддържате да. Традициите. Да, поддържаме. И културният туризъм. Много близо е комплекса. Това е събота и неделя върволица. Идват хората, много, да? Много, много. И на винарната, и горе на храма има много посетители. Ние сме борческо село. По време на прълското въстание това е било на Гергьовден. И идват турците отдолу. Хората не са имали време да си ядат агнета. Който е можел, изваждат ги, качват ги на колите и всички ти тръгват към Копривщица. Имаме една местност до това поляна. Там са спряли на поляната и оградили с колите поляната и са седнали там да ядат агнета си. Обаче ги настигат турци там и много убиват. Други, които са били по-пъргави и по-подготвени с колите, не са били разпрегнати, отишли в Копривщица. Оттам имаме едно село Ловишко, Съево, които нашите хора много там са отишли, са заселили. И там имате тях като нашите фамилии и на нашия събор, традиционния, който те ни идват на гости, ние сме ходили на гости. Така че имаме побратимено село. И сега на тази поляна имаше паметник, сега не съм ходила скоро, защото аз съм работила в Балкана над дото поляна, имаше един пионерски лагер. 26 години съм била там домакин
И ходила съм. И деца съм водила да го видят. Той паметник, сега не знам, не мога да ви кажа дали съществува, ако не са го разтурили вече. Важно е да има такива хора, които помнят и знаят за родното си място. С какво следва да продължим сега? Ами сега вече го позапържихме малко, ще сложим и водичка, ще слагаме и сливите, и червен пипер и добри. Напредваме, значи. Проста работа, да. Нашето село три пъти е горено и три пъти е създавано. Най-напред е било тук на западния край. Турците са го изгорили и се заселват на източния край, там оказва Света Петка. И там е горено, там се е наричало вече ново село. И на третия път е създадено тук, където е по край реката и се нарича Старо Ново село. И в хрониките на Априлското въстание там съществува за Старо Ново село, никъде няма Старо село. Сипваме водичка, да се позадуши. Слагаме и сливичките и да врат. До дело мекнат. Те са без костилки. Да, без костилки, сушени са. Аз съм си ги сушила. Накарала съм си да ми направи една голяма поставка за врата с мрежа и нацепа си ги. Влади ли, дали знаят тези технологии? Знаят ги. Знаят ги. Моите деца, например, дъщеря ми и сина ми са много интересуват от такива работи и като съберем, много пъти им разказвам. За майко така беше, как беше, какво е било. Даже ставаше скоро, че имаме не потури. От едно време, от дядовските, даже не са обличани. И бяха тръгнали там, търсиха носи. Един циганин, аз му го показах. Да ти дам, вика, 5 лева. Викам, ти не струва 5 лева, само дето ти ги извадих от съндъга да ти ги дам. И просто споделих с децата, че ги искаха. Вика, да не си посмял. Да го дадеш, това е, вика, старинно. Това е, вика, безценно. Означава, че имат отношение към старините. Да. Сега трябва да изчакаме. Трябва да изчакаме, добре, да омекнат сливите и лука и това е. Готово. Добре, ще покажем след малко на нашите зрители как изглежда готово ястие. Изчакахме колкото е необходимо и ето нашият лук с сини сливи вече е готов. Да видим как изглежда завършеното ястие и в порция. Добре. Доволна ли сте? Много е просто, много е вкусно. Като гъстота, аромати, така трябва да бъде. Да. Особено сега по постите. Как ще опишете вкуса на нашите зрители? Комбинацията лук с сини сливи. Дали има и леко сладък вкус? Леко сладък вкус има от сливите. От това обаче с лучица се слага. Който иска, може да си го бодовкуси още повече. Е, това е яденето. Който иска, може да се запише рецептата сега. Ще ми е
пшеници те класея. Кога съм с мене върнахте вишни череши зреха. Вишни череши зреха, е пшеници те жениха. След гостуването ни в град Баня и сел Старосел, сега е време отново да поемем на път. Припомням, днес в Фолклорна трапеза ви показваме серия от ястия и музикални изпълнения от Тракийската етнографска област. След като видяхме как в Баня приготвят трахана, а в Старосел лук с сини сливи, сега заповядайте с нас и в сел Белица, община Любимец, където ще ни покажат рецептите на двете стени изделия – катмер и гюзлеме. За какво точно става въпрос, вижте в следващите минути. Какво е важно да се знае при приготвянето на тези закуски или как да ги наречем? Ами това е да, като закуска се използва баничка, както закусваме. Разделяме тестото на топчета, разточваме ги, главното е да се разточи хубаво и после да се прихвърля там сиренцето с мазнинката, да се изпече хубаво и е готово за ядене, да станат хрупкави. Каква е разликата между катмер и гюзлеме? Ами катмер е само с мазнинка, без сирене, а гюзлемето е с като плик, го правим с сиренце вътре. Важно е да отбележим, че и двете се пекат на сач. И двете се пекат на сач. Ами добре, нека да започнем. И с огрибката се госпожата ще ги обръща, да се зачервят. Сега? Така, сега разделяме тестото. Рецепта на колко години е? От кога я знаете? На много. А местна ли или откъде идва? Гюзлеметата почти навсякъде я правят, а пък катмерите изглежда са тук местни. Защото аз съм от Ивайловградския край и там не са познати толкова, нали, по-друг вид баници правят. И може да се каже, че са местни. Аз искам да ви попитам, виждам, нали, носите, имате и пендари. Да. На времето богат край ли е? Как са се носили момите тук? Ами, какви накити? Всякакви имало. Имало е и по-богати, и по-бедни, които са били богати, са имали цели пръчки салтани с злато. А пък, които са били по-бедни, са с една паричка, така по-голяма, и на синжирче. Всеки дневно ли са се носили или само по празници са се слагали накитите? И по празници, обикновено по празници са слагали. А какви хора тук са се играели? Знаете ли? Местни хора. И местни хора, тук правото хоро. Еленино хоро, Пайдушко хоро. Всякакви. Правото хоро си е тракийското хоро и то се са играло по хармани навсякъде. Почти в целия район тук. Тракийски хора, да. Всяка неделя, всеки празник хората са се събирали и са играли хора. Тогава така, такива са били тържествата.
Колко голямо трябва да се разтълчи тази кора? Колкото по-голямо, по-хубаво, по-добре. Да ни кажете как се подготвя сача? Сача предварително трябва да се загрее на печката. Подмазва се, може само с жълтък, може и с мазнина. И когато е достатъчно загрят, се слагат катмерите или гюзлиметът. И се пекат. Това е гюзлимето. Да казвате какво правите докато? Ми намазваме мазнината с лъжицата малко по-неравномерно. Става. Обилно ли трябва да е намазано? Ами, не много. И сега натрошаваме сиренето. Правите ли си домашно сирене тук? Ами, който има живот, не прави. На времето почти всяка къща е имала. Ние доскоро имахме, ама сега вече нямаме. Като сложим сиренето. На всяко загъване ли се слага? Ами, така да... Да не става сухо вътре. Малко. Вие казахте, че сте си правили сирене. Да, майка ми. Тя е майсторка на сиренето. Какво за сирене правиш? Тя ми е дъщеря. Ние сме майка и дъщеря, както те са. Снаха и да. И свекърва, ние сме майка и дъщеря. И така, предаваме си кой каквото знае. Аз съм го научила от майките, от свекървите, от лелите, от по-възрастните. Втората кора е готова. Това е за катмира. Само с мазнина. Намазваме коричката с мазнина. Обилно ли трябва обилно? Да бъде? Не много обилно, кой както обича. Някой може да иска по-обилно, друг по-посно. И като е вече готова, я завиваме и сега ще видим. Завиваме я като баницата. А така да стане на опит. Като и така и вече е готово. Не е готово, полуготово. В момента гюзлимето вече е готово за обръщане. Запекло се от единия край, от долния край и сега ще го обърнем. Запечено, зачервено е. С хубав приятен кафяв цвят. И сега ще почакаме от другия край да се изпече. И след това го намазваме с мазнина. Да умекне. С масло, мас? Да, може масло и мас. Става по-вкусно с масло, но едно време се е мажало с мас. С какво се е хафла? С кисело мляко, предполагам? С кисело мляко, компот, кой каквото желае. Вече извадихме гюзлимето, ще сложим катмера. Взимаме и хоп! Слагаме на сач, който е загрял. Намазали сме го с кромит лук, да не залепва катмера. И сега ще чакаме да се запече. Готово ли е вече? Да, катмера вече е готов и може да го извадим. Така. Сега трябва да го намажем с масло. Чупарът. Може си малко масло. Само от единия. Да, от единия край достатъчно. И вече гюзлимето и катмера са готови за ядене. Уважаеми зрители, надяваме се, че привлякохме вниманието ви с тези две рецепти от село Белица. Сега остава да си запишете рецептите и да си ги приготвите у дома. Катмери. Необходими продукти. Брашно около 600 грама.
мая половин копче, свинска мас 100 грама, сол 1 щипка, хладка вода 400 мл, масло за намазване, гюзлеме за тестото, брашно около 600 грама, мая половин копче, сол 1 щипка, хладка вода 400 мл, масло за намазване, за плънката сирене около 300 грама. Раделе бяло, ой хубаво, раделе ти чула ли си? Село е дошла, раделе върла болест царна чума. Всички ги редом караше, всички те редом поре. Следващите минути оставаме на територията на Китна Тракия. Фолклорна трапеза следва да продължи с рубриката Етнонаходка, в която ви обещахме да ви срещнем с певиците от групата за автентичен фолклор от село Старо Железаре. През юни в град Хисария, по време на 8-то издание на Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, се проведе и съпътстващото събитие с поделени традиции и път през времето. То събра на едно място най-характерните и запазени до днес в Хисарска община традиционни носии, женски занятия и техники. Ето с какво участваха в инициативата Старожелезарки. Здравейте, поздрав от Старо Железаре. Тук е самодейният колектив към читалище Тодор Пашкулов и към Дом на традициите, в който дом ние сме събрали, съхранили и в момента популяризираме автентичния фолклор на Старо Железаре. Тук е нашия кът, тъй наречения работен кът, в който показваме дейности от бита от миналото, плетени на рогозина от царевична шума, чепкани на вълна, плетени на една, на пет куки, на две куки, предене на хурка. Ще ви покажем и чукаме и смесване на старожелезарска шарена сол. Съставките са подредени на паралията. Приканвам всички от вас, които желаят да се включат при нашите жени, да им покажат как се плете рогозината от царевична шума, да опитат старожелезарската шарена сол с тази, с която бяхте посрещнати с хубавата топла погача. Тук имаме още една погача за вас, която може да вкусите заедно с солта и заедно с нашите жени да чукате в ръчния миксер, тъй наречения кутел. Приканваме да се включите в тези дейности. Нашите жени в момента са облечени с един тъй наречен официален женски костюм, зелен брачиник с бродирани ризи, с кадифиана пристилка, с които ще ги видите малко по-късно в участието им в конкурсната програма. Тук при изложбата от костюми имаме един шатварски костюм, който се състои от жълта фустанела, жълт памучен плат, притъкан с черна нишка. Освен това има кинарина риза, костюмът се състои и от кинарина риза, кинарино бяло платно, ръкавите са с дантела и трампенца на края.
На гръдките са бродирани с синя бродерия, красива. Престилката е от син памучин плат, такана, притакана с бяла нишка. С бяла кърпа е нашата жатварка, сърпа и паламарката са при нея. Сложили сме и една турба, с която се носи храната за жътва. Приканвам тези от вас, които желаят да се включат при нашите жени в къта, да поработите заедно с тях. Тези, които не са работили с такъв вид инструменти от бита, да опитат, става въпрос за малките деца, а по-възрастните жени нека си припомнят работата, която са упражнявали младини. Това приключваме за днес, уважаеми телевизионни зрители. Гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще излъчим серия от ястия от Северняшката фолклорна област. Довиждане!